Сега вече действието много добре го наблюдаете. Че в момента, в който си повярвам, всичко става в Христа Исуса. Добре ли е, след като аз не съм много стока, въпреки новороден спасетата, защо Бог ми позволя, ако не ми позволя, защо Той ме поставя в собственото си тяло? И сме като онзи лекар. Бог ме поставя в собственото тяло. И в собственото тяло Той ме лекува. Но опира, разбирате ли? Това е... Ние просто може да се представим милостта на Бога. Не е по-лесно за Бог да каже, бе, айде, ще те изваря от себе си. Не, Той те лекува. Добре, още като бебета ли Бог ни поставя Христовото тяло, малко да стане по-ясно? Още бебета ли сме след като сме в Божието тяло? Не, говоря духовни бебета. Още като духовни бебета ли сме в Христовото тяло? Църква ли сме? Още когато призовем Бога, ставаме ли църква, хора? Да. Ти вече част от това тяло, но ти си бебе, нищо не разбираш, правиш грешки, всяко скоро ти. И Бог в собственото тяло се занимава с тебе и с мене. Просто е обята тази милост на Бога. Защото ако ние бяхме на мястото на Бога, айде, няма се занимавам аз с тебе. Не? Колко е търпелив Бог към нас? Спомняте ли си причата за дървото, дето той каза, първи да, почвам сечен, той каза, чакай, дай ще натурим, ще го плевим, тук ще такова ми, пък може до година, нали? И той е в Божията градина се случва. Виждате колко милости Бог към нас? Добре, 8 стих, малко да е забързаме темпото. Това е ясно дар от Бога, спасение по благодат, вяра. Така, девети стих. То е всичкото Божие дело. Десети стих. Да стигнем до този десети. Защото сме Негово творение, създаден в Исус Христос. Ние не сме само, вижте, не просто сме имплантирани в тялото Христово, ами ние сме създадени като част в самия Христос. И всичко добро, което се случва в живота ни, е докато сме част от тялото Христово. Амин. Творение създадено Христа. Представи си едно тяло и вътре ти се появил като част. Създаден в Него. Вижте всеки, който повярва, който се покая, който призове името, той издърж върху картата, как да кажа, върху картата на Христовото тяло се появява нов обект. Тоест, аз или ти или някой друг. Но той се съзнава вътре в Христос. Защо в Христос? Това е, вече предлагаме обяснението за новорождението. Защото в Христа е победен греха. В Христа ние имаме безгрешни оправдания живот. В Христа си, Христос имаме обещанието за небе, ново небе, нова земя. В Христа имаме наследство. Извън Христа с какво имаме ние? Нищо. Извън Христос нямаме нищо. Ще ти дори ли на къла да се извадиш от тялото Христово и да бъдеш къпиш там при християнин? Къде отиваш? Вече няма действие. Ти не си част от това. Ти можеш да наблюдаваш какво се случва в църквата. Можеш да гледаш онлайн. Но ти не си част от тези процеси. През теб не минава кръвта. През теб не минава водата. През теб не минава течността. През теб ти нямаш връзка. Нямаш нито на нервно ниво, нито като сухожилие, нито като мускули, нищо. Нито става и никаква връзка. Разбираш, нямаш каква връзка. Как ми изглежда тези неща? Всичко се случва в Христос. Голяма е милостта на Бога.
голяма е. А за лозата спомняте ли си причина? Отделени от мен? Нищо не може да напреча. Ти си пръчка, дано всички сме към Христос. Амин, амин, амин. Защото нашето създаване е свързано към лозата. Той е свързан с... Зато и казваме, в Него се движим. В Него... Защо дишам? Защото Христос диша. А не защото аз мога да дишам. Защо съм оправдан завинаги? И защо моите грехове се прощават? Защото живея в онзи, който победи греха. Смъртта, дявола, всичко. Аз ще кажа нещо, което още повече да вас радва. Вие пак си пазете. Когато римските войни се връщали като победители, понякога, когато са можели да заловят жив, не жив владетел, говорили на показ. Обаче, ако владетеля на пленето, което са завладяли, бил поумрял, вземали му доспехите. Най-висшият триумф за един римски воин, за една римска рана, не било или владетеля да е с тях, или неговите доспехи, неговите оръжия, това с което си служил, да го покажат. А познайте сега, кой изведе на показ Сатана? Кой го обезоръжи и кой го прикара пред лицето на целия свят? Гол, победен и унижен? Христос. Ние в чий триумф ще ходим? И в чия победа ще живеем? Чий живот ще живеем? Живота на този, който победи. Ние имаме нужда от този живот. Той идва само чрез вяра, брати и сестри. Феретиус. Ти бил този на триумфа. Няма да казвам по-ротивния мъж. Бог да я благослови, свидетелства или нужди, ако имате.